Театъра на промяната и махнаха името Москва. Отговорите сега от основателят на бандата Рудолф Шенкер. Господин Шенкер, благодаря ви за времето, което ни отделяте. Радвам се да се видим. Как сте? I'm fantastic. Yes. Чувствам се фантастично. Ние сме в един замък, едно шато във Франция. Първият концерт от европейското ни турне беше невероятен. Публиката беше на крака. Това е изключително приятно. Наскоро четох ваше интервю, в което казвате: някои хора ни казват, че рокът е мъртъв. Но не, не е. Абсолютно не е вярно. Това е и моята философия. Корените на рок-н-рола идват от Елвис Пресли, Чък Бери и Ролинг Стоунс. А тези корени са толкова дълги и корави, че сега виждаме много банди, които свирят рок-н-рол за деца на възраст между 7 и 11 години. И на децата много им харесва. Преди няколко дни в Хановер се бяха събрали над 1500 деца от 7 до 11 годишна възраст, за да слушат рок, което е фантастично. Това са чудесни новини за всички нас, които харесваме рока. И ето колко хора работят за това да образоват малките. Но това, което исках да кажа, че рок-н-ролът не е мъртъв. Не бих могла да съм по-съгласна. Какво помните от деня, в който създадохте Scorpions преди повече от 50 години? Опитах се да намеря точните хора с правилната химия помежду си, за да създадем приятелство и да правим рок-н-рол по света. Клаус беше първият, когато срещнах, и веднага бях убеден, че той е човекът. От тогава работим заедно. Дори когато той имаше проблем с гласа си и се наложи операция, и той ни каза: търсете си нов певец, мисля, че няма да мога да пея повече. Аз му казах: не, върви, лекувай се, ние ще те изчакаме. Предварителния разговор споменахте Тайланд. Как си обяснявате, че там сте по-известни от Майкъл Джексън? Да, там сме 25 пъти платинени, в Тайланд. Там пробихме в правилният момент и песни като Still Loving You, Wind of Change, You and I много паснаха на емоционалността на тайландците. Те са много чувствителни. Still Loving You беше тотален хит. Споменахте Wind of Change. Не смятате ли, че е време за Вятър на промяната, част втора? Ето нещо много важно. Вдъхновението за Wind of Change дойде, защото светът се промени пред очите ни. През 1988 година бяхме в Ленинград. Имахме 10 концерта там. И бяхме една от първите западни рок-банди, които свиреха в Ленинград. На стадиона имаше 110 000 души всяка вечер. За нас беше абсолютен шок. И после Клаус написа текста на песента. Днес светът е различен, но проблемът е, че светът пак полудя. Промяната е в отрицателен план, а това не е по нашата част. Смятам, че е по-градивно да пишем за мир. Мирът е единственото, което има значение. Всичко друго са глупости. Как решихте да махнете името Москва от оригиналния текст на песента? Wind of Change е песен на Клаус. Един ден той ни каза: пичове, не мога повече да пея стария текст, трябва да го променя. Защото се чувствам ужасно, като гледам бомбите, които падат в Украина. И искам да пея за нов, по-добър свят без война. Кой е най-известният фен на Scorpions, когото сте срещали? Джони Деп. Мислих, че е Джимми Пейдж. Той също, вдъхнови ме, да. Видяхме се през 2016 на едни музикални награди. Той дойде при мен и му казах: виж, Джимми, с Stairway to Heaven ти ме вдъхнови да напиша Still Loving You. Ние сме добри приятели.
А историята с Джони Деп е от Токио. Срещнахме се и веднага се харесахме. Направихме си и чудесни снимки. Той ми каза, че докато е живеел във Франция с Ванеса Паради, е бил много повлиян от песента Still Loving You. Неотдавна отново го видях във Франция и се веселихме като стари приятели. Даже има един музикант. Те са много близки. И той винаги ми казва: «Ей, поздрави от Джони Деп. Той много те харесва». Good. Очакваме ви на 30 юни в рамките на фестивала в Долината на виното. За какво се сещате, като чуете България? Обичаме страната ви. Винаги сме харесвали да се връщаме в София. Помня много пъти, в които сме свирили през годините. Всяка страна има своя специфична атмосфера, но това, което свързва всички хубави места, е рок-н-ролът, рок-музиката. Тя обединява децата. Дали сте в България, Франция или Германия, истински вярващите в рока много харесват музиката ни. Скорпионс казваме: любов, мир и рок-н-рол. Любов като в Still Loving You, мир като в Wind of Change, рок-н-рол като в Rocking Like a Hurricane. Mr. Schenker, thank you very much for your time. We'll see you on the 30th of June. Ще се видим в София и ще пием бира с целия екип. Yeah, definitely. Yes. Thank you very much. А ние оставаме с една от любимите ни песни на Scorpions.